Бум. Ело хора, какво става? Това е запътен път. Лавишкас. Не да не молим, че нещо не се чува. Много съм молит. Нотка съм обичан. Това взехме за клей. Няма да видим какво ще падне. 2 боя, 137, супер. Следващото, оу е. Power, come on. Да. Да, не вижте там. Не знам защо не ми скача клипчето. Тук трябва да се падне клип, не се пада клип. 5 диаманта, пак от тях малата. Пак 5 диаманта, но скуча тук нещо. 4 диаманта, какво върнахме с диамантите, супер. Изход. Кой е точно? Ааа, вълите. Справи се. Така е. Но това са мощните стрелки. Също не е... Това не е това не пускаш. Аха, номер 1.
God, wait. На правах убитка. На игрока под золотым сундук. Бом. Продолжаем апгрейдом танка. И бам.
Thank you.
Kanat Mahar'ı sevdim. Burası kutlarım. İstediğim kısmını yaptım. Mahar'ı sevdim. Zaman kutlarım. İzlediğiniz için. Dilip kutlarım.